Раните са неизбежна част от ежедневието на всяко семейство. Понякога сме неловки и невнимателни. Или сме прекалили със слънцето. Приковани сме на легло. Или пък си играем с огъня. За всички видове наранявания, от безобидните до юнашките, използваме Цикатридина спрей. Модерна формула за лесно нанасене и по-бързо заздравяване на тъканта. Цикатридина. Любимо име в борбата с раните. Супер помощ за нараняванията на всяко семейство с Цикатридина спрей.